21860 квадратни метра са изцяло асфалтираните улици в селата на община Бяла Слатина до този момент със средства, отпуснати с постановление на Министерски съвет. В село Алтимир са асфалтирани и са поставени нови бордюри на улица Цар Симеон, Стара планина, Кукиче, Петко Канчев, Ангел Кънчев и улица Христо Ботев. В село Бъркачево е цялостно асфалтиран площада пред кметството. В село Враняк са асфалтирани участъци от улица Странджа и Одрин. В Габаре улиците са Гаврил Генов, Безименна и Петко Лалов. В Галиче са изцяло асфалтирани участъци от 4 улици. В Драшан са ново асфалтирани малко над 500 квадратни метра от 2 улици. Участъци от улица Крум Беличовски и Петко Поташки са асфалтирани в село Соколаре. В Търнава асфалтираните улици са Поройна, Христо Смирнински, Асен Златарев, Христо Ботев, Райко Даскалов и улица Никола Кръстевски.